Началото бих искал да кажа, че специализираната полицейска операция продължава и в момента. Това са действително едни междинни резултати. Ние ще извършваме още проверки, като изхождаме от факта кога е най-подходящия момент да бъдат извършени те, така че със сигурност ще има и още резултати. Към момента образуваните по съдебни производства и чухте какви са видовете наркотици, които са установени, са марихуана, синтетични наркотици, метамфетамин и така наречената дизайнерска дрога, разбирайте чай с импрегнирано наркотично вещество. Местата, където са установени като територия, са територията на община Несебър и на територията на община Бургас, комплексите Мелен Рудник и в комплекс Изгрев. Освен това, наред с работата на служителите в дирекцията по тази линия, беше извършена масирана проверка на водачи, управлявали моторни превозни средства след употреба на наркотични вещества. Констатирани са до настоящия момент 7 такива случая. Акцента, на който заложихме, бе за проверка на местата около учебните заведения, като това беше предшествено от една наша подготовка, изразяваща се в следното. Служителите от детска педагогическа стая и направление криминална полиция влязоха в контакт с директорите на учебни заведения, с училищните настоятелства и проведоха редица беседи с ученици, за да можем да локализираме две неща. Едното е местата, където евентуално се разпространяват наркотични вещества в близост до учебните заведения, и второто е децата, било то неучащи или учащи, които извършват такъв вид дейност. Наред с проверките, които извършахме, чието резултати току-що чухте, бяха проведени множество беседи с чисто профилактична цел сред учащите се по тази линия. Кое е така по-интересното? Намерихме наркотично вещество, укрито в тайник в стена. Намерихме наркотично вещество, укрито в кълъв и за очила. Прави впечатление, че лицата, които се занимават с този вид престъпна дейност, държат в себе си по-малки количества, с оглед ако бъдат заловени, финансовата щита би могъл така да се изразява, за тях да бъде по-малка. Продължаваме с специализираната полицейска операция съвместно с прокуратурата. Всеки един случай, който сме установили, се обсъжда с наблюдаващи прокурори, за да може да съберем качествени доказателства с оглед повдигане на обвинение и евентуално реализиране на присъда. Така че със сигурност ще има още резултати.